Цял ден столицата е блокирана от протестиращи, а случаите на коронавирус в старческия дом в Русе достигнаха 57. Започваме късните новини на 31 юли. Аз съм Йоана Ангелова. 23-ти ден на антиправителствени протести в столицата. След ексцесиите днес и тази вечер, хиляди хора са в триъгълника на властта. Няма проблем в това. 23-та вечер на протести и блокада на Орлов мост започна отново с напрежение. Мъж, облечен в работни дрехи, прекъсна така наречения граждански мегдан, за да попита дали протестиращите са платени и как да се прибере до вкъщи. Това е провокация, този господин е пиян. Наложи се да се намеси полиция, която изведе мъжа. Вън провокаторите, пияници! Протестиращите от палатковия лагер го определиха като провокатор. Аз с кво да се прибера до вкъщи? 7-2 няма. Аз с кво да се прибера вкъщи? Не съм провокатор. Просто исках да се прибера с 7-2 до вкъщи. Със сигурност има и хора, които са ми опънати. Нервите, със сигурност има и хора, които... И това е България. Има от всичко. Така че нито цензура би следвало да има, нито някакви оправдания. Човекът си изтървал нервите. Протестиращите са категорични, че блокадата остава, независимо от мнението на гражданите, които не са съгласни с затворените кръстовища. А пред Министерския съвет мъж обяви гладна стачка тази сутрин. 29 дни аз виках през микрофона към прозорците нагоре. Никой не слезе да говори с мен. Това е един монолог. За да бъдеш чут, не трябва да викаш даже с микрофона. Нужна е друга форма на протест. Аз смятам, че това е. Моя живот срещу техните отставки. Това не е първият път, когато Владимир стига до подобно действие, но този път е решил да бъде непреклонен. Не само министрите, замминистри, шефовете на отделни експертни групи, на асоциациите, които са вътре, на агенциите, които са вътре. Отиват си министри, отиват си и министри-председатели, остават тези калинки до потопни. Институциите са тънали в тотална некадърност. Протестиращите закачиха примка около врата на чучело, за да илюстрират последиците от икономическата криза след наложеното извънредно положение. А исканията на протестиращите остават непроменени. Да дойде на власт правителство, което ще мисли за народа. Да върне производството и да си произвеждаме наша стока, вместо да внасяме от чужбина. Това е мъчение за целия български народ. И смятам, че след толкова време на протести, като виждат господата управляващи, хората, колко сме настоятелни, и това е большинството от нас, сме млади хора, мислят, че е въпрос на чест да станат и да сдадат властта. Двете кръстовища в центъра на столицата остават блокирани. Спорове, имало ли е опит за провокация, обвинения за хулиганство и провалили се преговори за сваляне на блокадата в София? Такава е равносметката след първите 48 часа от затварянето на две от ключовете кръстовища в столицата. Денят започна и със скандал между протестиращите и възрастна жена. Петъчната сутрин в двата палаткови лагера в столицата започна с преговори. Столичната община апелира протестиращите да освободят част от платното, за да бъдат пуснати две линии от градския транспорт и да се облекчи трафикът. Призивът обаче не беше чут от протестиращите. На нищо няма да ви попречи. Дете тези двете линии, които ще примият. На нищо няма пречи. Ето, примерно... Примерно, аз съм... Имаме ясно поставени цели и да ги изместваме сега в посока да се пазарим за една линия или две. Имаме три оставки, които сме поставили като първа обща цел. В преговорите не отстъпиха и протестиращите от палатковия лагер на Ларгото. Ако господин Борисов и господин Гешев се съобразят с нашите искания и си подадат оставките, мисля, че няма да има проблем преминаването на автомобили да се възстанови и да се възстанови движението на София. А на блокирания вече второ денонощие Орлов мост се стигна и до напрежение. Възрастна жена беше залята с вода от бившия пиар на община Младост Петър Кърджилов. И двамата бяха отведени в първорайонно полицейско управление за разпит. Протестиращите заявиха, че жената е била провокатор. Ето! Марш от тука! Стига, заеди. Ужас! Това беше грубости. Стига. От тук нататък всички трябва да анализираме тази ситуация и да преценим много добре от коя страна е извършена провокация. Ние не бием баби. Имаме записи на това, което се случи. Вие медиите също имате.
Това беше абсолютно със сигурност провокатор, който цели да направи проблем и скандал. Големият въпрос е защо при тази ситуация само едната страна беше задържана. От ГЕРБ подчертаха, че жената не е и не е била член на партията. И категорично заявявам, повтарям категорично, че жената не е член на ГЕРБ, нито е била член на ГЕРБ. В тази връзка искам все пак остро да осъдиме и това, което се случва в 2 милионна София. Чуха се и гласове, че някой иска да яхне протестите. На първа линия, когато се събраха медиите, влезаха хора, които ние 2 дена тук на блокадата, те не присъстваха. И това бяха хора от екипа, т.е. бивши депутати на настояща Кунева. И също така и някои от хората на госпожа Манолова. Блокадата на Орлов мост и площад Независимост пред Министерския съвет остава. Изби правителството! Отставка! Борисов! Гешев! Кошлуков! А блокадите на протестиращите в центъра доведоха до конфликтни ситуации между самите протестиращи и останалите граждани. Каква е цената на неудобството? Вижте. Поредно денонощие София остава блокирана от антиправителствени протести, а наред с недоволството към властта се породи и недоволство към самите протестиращи. Не е първата блокада, която правим. Това е вид протест, който не се случва за първи път. Сега се практикува отново. Вижте, всеки трябва да направи някакъв избор, дали да изпита неудобство за 10 минути или да търпи власт на мутрите 11 години. От една страна протестиращи, които блокират кръстовищата, ние трябва да разберем техните мотиви. Те го искат наистина с една позитивна цел. Промяна, наистина. От друга страна, гражданите трябва да бъдат малко по-снисходителни и да простат, да извинят неудобство, което им се причинява, защото наистина държавата, ще използвам клиширан израз, държавата се нуждае от ремонт. Според протестиращите, всяка промяна минава през оставки. Заради COVID стояха часове на опашка пред границата с Гърция, помните ли? Но предпочетоха все пак да стигнат до Гърция. Сега трябва да стигнат до България, свободна България. Ако сега не се ясно, ако не се дефинира каква точно промяна трябва да се случи, какво точно трябва да се промени, ми се струва, че е напълно възможно да видим един ремейк. Може да е ремейк подобен на този, който създаде Орешарски. Лично аз бих бил по-склонен да подкрепя и да се присъединя към един ефективен протест на едно място, примерно пред съдебната палата, където е офиса на главния прокурор, и успоредно с това пред Ларгото, където е офиса на премиера, с искане за оставката на тези двама. Но отново ще го кажа, няма да изваждам от уравнението Радев, защото той също така е продукт на тази система. А блокадите в София остават, категорични са протестиращите, докато не получат исканите оставки. Още един починал от старческия дом в Русе, а огнището на коронавирус се разраства. За последното денонощие в областта са регистрирани 12 случая, като 8 от тях са обитатели на институцията. Така общият брой на заразените в дома вече е 57. От тях 51 са възрастни хора между 70 и 90 години. Заразените от персонала вече са 6. В дома за стари хора Възраждане живеят общо 217 възрастни. 21 от тях вече са в болница, а има и втори смъртен случай на жена на 86 години. Социалният министър Деница Сачева днес съобщи, че е получила оплаквания от персонала на дома заради условията на труд. Очаквам да разбера в какво точно се състоят тяхните оплаквания. Днес до края на деня очаквам да получа този доклад. Но пак подчертавам още веднъж, че организацията на работа би следвало да бъде отговорност на общината, без, разбира се, аз да бягам от каквато и да било отговорност, но от гледна точка на държавата стандартите, които се осигуряват, са достатъчни, за да покрият нуждите на заведения от такъв тип. От общината отговарят, че са предприели всички необходими мерки. Утвърден е план за действие от една седмица, който предвижда извеждане на положителни хора с положителни тестове от дом Възраждане, които нямат симптоматика на заболяване, които са здрави, по начина, по който се чувствах и аз. За момента в вилата на общината на лесопарка Липник. Аз не мога да кажа сега кой в момента носи отговорност. Значи ние сме изследвали домуващите преди месец и половина. Аз не мога да говоря за общината. Надявам се, че ще се справим. Ние полагаме всички усилия това нещо да се случи.
работим непрекъснато. Очакват се резултатите от още 92 проби. 265 случая на заразени с коронавирус у нас са регистрирани през последното денонощие. А активните вече са 4873. Това показват данни от Националната информационна система. Битката с болестта са загубили още 6 души, като така общият брой на починалите достигна 374. Над 6000 са вече оздравелите, а заразените медицински лица у нас са 673, като новите случаи сред тях са 9. Туроператорите вече могат да кандидатстват за държавна помощ от 35 евро на пътник. Тя се отпуска за всяка заета седалка при всеки входящ полет. Условие е капацитетът на самолета да не е по-малко от 100 места. Туроператорите обаче смятат, че мярката няма да бъде особено ефективна. Вижте защо. Целта на мярката е да се подпомогне освен летния и предстоящия зимен сезон. Условието е операторите да използват въздушни превозвачи с лиценз за изпълнение на чартърни линии до нашата страна с цел туризъм. Изключително важна мярка за нас за подпомагането, освен това лято и както споменах за предстоящия зимен сезон, но също така и за сезоните през 2021 и 2022 година, за да се възстанови изцяло най-засегнатия сектор. За тази държавна субсидия сме предвидили 50 милиона лева, като според мярката това ще доведе до приток на над 400 хиляди туристи. Венелина има туристическа агенция. Казва, че предложената помощ идва с много въпросителни, а входящия туризъм страда много заради наложените мерки. Доколко ще е полезна, това е в зависимост от това колко туристи ще влязат на територията на България. С тези мерки не знам дали и на тях ще им бъде в полза тези 35 евро. Според Венелина, по-големият проблем е, че много сериозно са пострадали и пътуванията на българи извън страната. Изходящият туризъм е в катастрофа. Пълна катастрофа. Защо? Защото този вид туризъм е с големите предплащания. Ние основно обгръщаме тази част от потенциала и клиентелата на българите в България, които пътуват на индивидуални, организирани пътувания, основно извън България. На този етап почти всяка втора страна изисква на българите PCR-тестове или 14-дневна карантина. Това според туроператорите е основният удар и нито една от мерките на правителството не е достатъчно ефективна срещу него. Рухна мита за всесилния български главен прокурор. Така коментира решението на Конституционния съд от вчера главният прокурор Иван Гешев. Припомняме, че Конституционният съд излезе с единодушно решение, че докато изпълнява длъжността си, президента не може да бъде разследван или проверяван. Отговорът дойде след запитване именно на главния прокурор Иван Гешев. Днес изявлението си той направи от Ямбол. Стана ясно и следното нещо от отговорите на това конституционно решение и описаното в него. А то е ясно, че прокуратурата е спазвала и ще продължа да спазва законите на Република България. Аз съм доволен, защото това решение отговаря на всички зададени въпроси от мен, изяснява всички зададени въпроси от мен. Рухна мита за всесилния и неподлежащ на контрол български главен прокурор. Мит, който беше разпространяван от политически и среди и НПО-та, които целта им да бъде унищожена българската прокуратура. Този мит рухна с решението на Конституционния съд. Българската прокуратура ще работи съвместно с тази в Италия по разследването срещу братя Бобокови. С съдействието на Евроджъст е създаден съвместен екип за разследване между специализираната прокуратура и прокуратурата на Салерно, Милано и Флоренция в Република Италия. Наред с това е изготвена европейска заповед за разследване до компетентната прокуратура и в Румъния, която е приета от Дирекцията за разследване на организираната престъпност и тероризъм. Брутният вътрешен продукт на еврозоната падна с 14,4% през второто тримесечие, а през първите три месеца спадът е бил около 3,6%. Така данните сочат, че европейската икономика е влязла в рецесия. Намаляването в показателите е най-голямото от години насам.
Главният експерт на европейската икономика Ангел Талавера твърди, че през третото тримесечие се очаква значителен икономически растеж в еврозоната. Отбелязва обаче, че през летните месеци възстановяването ще е по-слабо. Цялостната икономика на Европейския съюз ще намалее с 83%. От света. Десетки хиляди хора излязоха на предизборен митинг в столицата на Беларус. Те се събраха в подкрепа на основният кандидат от опозицията Светлана Тихонванская. Тя е първият истински политически противник на дългогодишния президент Александър Лукашенко. Десетките хиляди привърженици на кандидатката на опозицията за президентските избори останаха по площадите в продължение на повече от 3 часа. Тихановская се кандидатира на мястото на съпруга си, който е популярен блогър в страната. Той обаче беше арестуван по-рано тази година. Светлана Тихановская отрича тя или съпруга ти да са били замесвани в предполагаем руски заговор. Групата е била обвинена в опити да дестабилизира страната преди президентските избори. Досегашният президент Александър Лукашенко управлява страната от 1994 година и се бори за шести мандат. Тази година обаче е изправен пред сериозна мобилизация на опозицията. Традиционна сутрешна молитва се състоя в свещения град Мека. Така започва честването на най-големият мюсюлмански празник Курбан Байрам. Заради пандемията обаче Саудитска Арабия допусна значително по-малко вярващи в Мека, само около 1000 души. Въпреки това беше изпълнен основният ритуал на 7 обиколки на черния камък Кааба, голямата джамия. Задължителни бяха маските и спазването на строги мерки за хигиена и дистанция. За първи път не бяха допускани мюсюлмани от други държави. Отново у нас. Търсят се още средства за лечението на Емил Ветово Русенско. Преди дни ви разказахме за 24-годишната Емел, която пострада тежко при катастрофа. Вече е минала една тежка операция, но са нужни още скъпоструващи интервенции и рехабилитация. Еми вече премина през тежка 8-часова операция на ръката и крака. Предстоят и обаче още интервенции на челюстта и гръбначния стълб. Кампанията на този етап върви много добре, много хора се отзоваха. Искам да благодаря на всички, които се отзоваха. Имат златни сърца тези хора, много кръводарители, много хора искат с финансова помощ да помогнат. Към момента са събрани още 10 000 лева, като все още се очаква цена на операциите, които ще бъдат направени в София. Моята дъщеря и моя син Фера и Максун спечелиха дело и тези парички, които те спечелиха, 3000 лева, искам да ги дариме за Еми и то точно на днесния ден, защото е Курбан Байрам. А близките на пострадалото момиче казват, че не са очаквали толкова много хора да им помогнат в трудния момент и са особено благодарни към медиците в Русенската университетска болница. Всеки, който иска да помогне, може да се свърже с екипа ни на сайта tvn.bg. Продължаваме. Войната е ужас, но бих изживял всичко отново заради България. Това заяви един от 12-те живи ветерани от Втората световна война в Шуменско, Иван Бончев. Днес полковникът навърши 100 години и бе поздравен от десетки шуменци. Иван Бончев е оставил след себе си 13 военни години, като особено важна е 1944, когато е участник в първата фаза на Отечествената война. Той е командир на артилерийски взвод. Войната е бедствие, световно бедствие. И дано не се повтаря. Помня го ден по ден. Всеки медал е отказ от времето, през което съм живял. А на своите ревери има повече от 30 медала. Въпреки, че приема войната като нещо страшно, полковник Бончев с гордост носи честа да е български войник. Много път съм правил на жетка и знам, че не съм грешил. Ако сега се роде пак, по същия път ще върва. Защото е полезно за България. Десетки негови близки, военното окръжие и представители на община Шумен организираха честване на вековния юбилей на Иван Бончев. Щастливец е този, който в края на живота си се обърне назад, направи своята равносметка и разбере, че животът му е минал не напразно, защото неспокойствието,
дързостта и обичта са били неизменни негови спътници. За да запази военното минало, Иван Бончев през годините организира походи по бойния път на шуменци в Унгария. Главен инициатор е и за създаване на войнишкия паметник в Шумен. Промени в архитектурната история на Русе. Оказва се, че една от емблематичните сгради в града, Виенската къща, е дело на известния архитект Фридрих Гюнингер. В момента се смята, че нейният автор е италианец. Къщата обаче, като много други, остава с неясна съдба. Разказваме. Виенската къща в Русе е била собственост на виден земеделец, който в последствие е изгонен от властите. Наскоро архитект Венцислав Илиев преглежда оригиналните й чертежи във връзка с друго проучване. Просто не можах да повярвам на очите си, че автора на сградата не е италианец, а един от големите архитекти от 1885 година и нататък, Фридрих Грюнангер, австриец, с чето име е свързано построяването на сегашния исторически музей. На времето това е била административна сграда. Но не само в Русе, това е име свързано с големи постройки в София, синагогата, част от царския дворец. Днес тази и други ценни къщи в града са пред разпад. Това нещо се е получило, да речем, в Търговската улица, която е главна улица тогава на града, но с времето и с годините, поради ред особености на тяхния род и на тяхното семейство, не е имало кой да поддържа тези сгради и те са се получили като една част западнали. А за реставрацията им трябват освен средства, така и професионалисти, които да изпълнят симбиозата между архитектурния проект и строителното изпълнение, така че да се запази автентичността. Конструкцията на сградата, скелета на сградата, която хората не виждат, тя също си има своето значение и тя подсказва какво става отвън навътре и отвътре навън по-точно. Много важно нещо е отношението на общността към наследството. Никоя държава, никакъв закон, никакъв кмет не може да запази това, ако общността не го желае. Днес Русе продължава да бъде определен като малката Виена. И в добрия или не толкова смисъл, архитектурата винаги ще остане белегът на крайдунавския град. Още новини сега от Уебзона с Лили Кафеджиева. Здравейте! На света има много мистерии, които остават неразгадани с стотици и дори понякога хиляди години. Но важното е, винаги се намират ентусиасти, които не спират да търсят истината. Точно така! И британски учени най-накрая откриха откъде идват големите камъни на световно известният Стоунхендж. Остава загадка кой го е построил, какво е неговото предназначение и как точно е бил издигнат, но поне вече знаем произхода на камъните. Те идват от скално образование на 25 км от Стоунхендж, край град Марлборо. Това беше установено чрез анализ на химическата структура и рентгенови изследвания. Учените обаче все още не могат да си обяснят как преди повече от 400 години хората са успели да пренесат огромните плочи. Най-голямата от тях е висока над 9 метра и тежи повече от 30 тона. Сигурно по същия начин след 4000 години ще се чудят и ние как сме опъвали кабели по дъното на океана. Да, от Google са се поставили нова задача – да прекарат кабел през Атлантическият океан. Планът е проектът да бъде завършен до края на тази година. Целта е трасето да увеличи пропускателната способност и скоростта на всички услуги в Google. Кабелът ще свърже Ню Йорк с Бут във Великобритания и Билбао в Испания. По-рано тази година компанията сключи договор с друга фирма за прокарване на оптиката. Това е първият кабел, който ще бъде положен през океана до брега на Испания. Във Франция пък най-сетне осъществяват идея от средата на 80-те години. Преди броени дни започна работата по изграждане на Международния термоядрен експериментален реактор, известен като ИТЕР, който се спряга като революция в енергетиката. Революционното е, че реакторът може да освобождава повече енергия, отколкото използва, и така да се създаде инсталация за контролиран термоядрен синтез. И по-конкретно, ИТЕР ще може да генерира 10 пъти повече енергия, отколкото използва.
Той работи на принципа на звездите – синтезира по-тежки елементи от по-леки. Много по-безопасен е от стандартните и много по-екологичен, тъй като се използва само водород. Ще завърша с нещо, което наистина звучи нелепо и определено е на границата между трагичното и комичното. В Индия арестуваха коза, защото се разхождала по центъра без маска за лице. Полицаите забелязали животното, след което го задържали и го закарали в полицейското управление с джип. Собственикът отишъл там и помолил да му върнат козата, което се случило, но с предупреждение да не бъдат допускани други нарушения. А според служител в полицейското управление, щом се изисква кучетата да носят маски, то тогава правилото трябва да важи за всички животни. Това е всичко от мен за днес. Уебзона ще е тук и в понеделник, а вие не забравяйте през това време да търсите интересните новини на сайта ни tvn.bg или Facebook страницата ни TVN България. Чао и хубав уикенд! Това беше важното от днешния ден. След новините вижте какво ще бъде времето. Сигнали и видеоклипове ни изпращайте на сайта tvn.bg. Хубава петъчна вечер!